В студиото е председателят на Института за дясна политика Мартин Табаков. Здравейте! Здравейте! Да започнем обаче с, тъй като е много популярно света да се управлява и да следи в тръпнещо желание всеки следващ твит. Американският президент Доналд Тръмп каза следното. Благодаря на Франция и Великобритания за тяхната мъдрост и силата на военните им. Ударите срещу Сирия бяха перфектно изпълнени. Не можеше да има по-добри резултати. Мисията е изпълнена. И веднага след това, втори твит, казва, толкова много се гордея с нашите военни, които скоро ще бъдат най-добрите, които страната ни е имала. Няма да има нищо и никой, който да може да се доближи до тях. Тръмп какво казва? Че за работата им са похарчени милиарди, напълно заслужени и одобрени долари. То всъщност последната част му е най-специфичната. Хайде оттам да започнем. Толкова ли са перфектно изпълнени, че не можело да има и по-добри резултати? Ударите на тази тройна коалиция срещу Сирия, господин Табаков. За да видим какви наистина конкретно и реално са резултатите на тези удари, трябва да дадем малко шанс на времето, а именно то да мине. Тъй като на този етап това, което ние разбираме е най-вече от медиите, които имат пряк достъп до режима в Сирия и това, което се случва в Сирия. И това е сирийската проправителство на САНА, това е Russia Today и така нататък. Трябва да оставим малко време, за да видим реално погледнато колко, например, от тези ракети, които са изстреляни от американска страна, действително са прихванати. Обаче от тук веднага ви казвам, че аз съм малко скептичен, че някога ще разберем. Тъй като още преди година, когато бе първи американски удар с 59 ракети Tomahawk по Ал-Шариат, така и не разбрахме колко реално от тях са свалени и колко са стигнали своята цел. Но да се върнем, може би, на най-важното. Казаха 70%. Че са свалени сега. Аз съм скептичен, когато трябва да коментираме, която идея е едностранна пропаганда. Така. Затова казвам, че трябва да изчакаме, за да видим и да сварим източниците. Но да се върнем към твита на Доналд Тръмп. Това, което всъщност той казва, е, че всъщност иска да подскаже на руската страна, че това беше и че повече от това американската страна на този етап, най-малкото, ако не бъде провокирана, няма да прави. Тоест, той дава възможност на Владимир Путин, отваря му вратичка, по която той може да се измъкне. На този етап, макар че все още сме в деня на събитието, буквално, руската позиция очевидно, че се опитва да бъде канализирана посредством дипломатически и политически канали. Свикване на извънредно заседание на съвета на сигурност на ООН. Това е нещо политическо, но това е нещо дипломатическо. От сега ви казвам, че най-вероятно няма да бъде постигнат какъвто и да е консенсус на това на свикване на ООН. А какво да се измъкне Путин всъщност в Сирия? От това да не попадне в изкушението да вдигне мизата. Защото имаме американски, в скоби придружен с удари от Великобритания и Франция, както започнахме разговора, на което руската страна може би е логично на свой ред да отговори с чисто военно. Това обаче е много вероятно, много малко вероятно да се случи, тъй като Владимир Путин няма интерес от това да извършва на свой ред военен удар, тъй като това допълнително пък ще застави Доналд Тръмп отново на свой ред да вдигне мизата. А защо Русия няма интерес от подобно развитие на събитията? Защото така или иначе нещата, събитията, които се случват в Сирия конкретно, върват в посока на това, което иска и Башар Ал-Асад, и Владимир Путин. Тоест, руската страна я устройва това стечение обстоятелствата на този етап. И ако тя си позволи да отговори на военни удар с военен, това ще означава, че ще даде алиби и аргументи не само на САЩ вече, но и на много повече държави членки на ООН да се намесят и съответно да обърнат този тренд, който така или иначе на този етап облагодетелства на първо място Русия, на Сирия и Иран. Добре, сега обаче има един нюанс, който все пак е странен. Защо тогава всъщност казвате, че ще даде възможност да се измъкне Русия, но нито една от ракетите не застраши по никакъв начин руски обект. Флота им беше напуснал Тартус. Като че ли всички бяха предупредени за тази атака. Беше като че ли, аз хубаво още в началото обяснявах, че така се запазва достоинството на Тръмп, Тереза Мей. Отваря се вратичката с Владимир Путин, защото няма пострадали нито руски военни цели, нито руски граждани. За това трябва, може би, да уточниме, че това бе изключително прецизиран и като план, и като изпълнение американски удар, тъй като очевидно, че целите, които трябваше да бъдат ударени, бяха изрично и само сирийски. Такива, в които или се разработва, или се складирало химическо оръжие. Тоест виждате, че американската държава прави така, че да не дава повод на свой ред
Русия да се налага да и отговаря. Защото ситуацията ще е много различна, ако беше, ако имаше руски жертви. Хайде така да го наречем. Да, то не е случайно. Но пък и руснаците пък не свалиха нито един самолет, както първо други пък техните сигнали бяха, че ще свалят всички така, точки, от които се изстрелват ракети, които ще падат в Сирия. Аз мисля, че това е достатъчно показателно за това колко предпазлива, да не използвам по-силна дума, в случая действа Русия. Но знаете ли, нека да уточним нещо, защото все пак нали, САЩ инициираха този удар. Реално погледнато в лицето на американския президент Доналд Тръмп, Съединените американски щати нямат проблем, чак такъв проблем с Башар Ал-Асад. Те нямат дори такъв проблем и с руското военно присъствие в Сирия. Тяхното американско основно съображение е спрямо това, че Сирия все повече се превръща във втора иранска държава, защото Иран от десетилетия насам е в фокуса на американската активност изобщо в Близкия изток. Затова са тези съображения. Там е заровено кучето, ако можем така да го кажем. Защото още по време на предизборния си период, Доналд Тръмп дори стигна от там да каже какво лошо има, ако трябва да си сътрудничаме и с сирийския президент Башар Ал-Асад, ако целта е да унищожим ДЕШ. Сега, разбира се, този Доналд Тръмп, който виждаме днес, е доста по-различен от този, който направеше кампания за да стане американски президент, защото най-малкото американските институции, говорим за много различни американски интереси на Конгреса, на съответните служби, на Пентагона, са хванали американския президент и са го школовали по някакъв начин и са го мотивирали да се държи в някакви рамки, които са по-характерни за американската външна политика, включително в Близкия изток. Добре, сега казахте Иран. След падащите ракети Томахолк от тази нощ. Може ли да говорим, че това е начало на едно много остро противопоставяне между Иран и Саудитска Арабия на територията на Сирия или може би Съединените щати срещу Иран на територията на Сирия? Само да уточним, че конкретно Иран последните месеци или два леко е снишил своята активност в Сирия, защото има нещо, което Иран очаква да се случи. Това е 12 май, когато трябва да бъде взето решението по отношение на това ще бъде ли ядрената сделка. Затова крайно знаете, покушенията от един изключително високопоставен полковник, мисля, че беше, който беше убит в преди 2-3 дни. Това дори не е атестат. Но за да сглобим хептен тази мозайка, трябва да спомнем и още една трета държава, Израел. И ето тук отново ви фокусираме вниманието върху Сирия, тъй като ние сме приели да възприемаме това, което се случва в Сирия, като казионния сблъсък между Съединените американски щати и Русия. Но всъщност има един друг конфликт, който в не по-малка степен движи процесите, които се случват там, и то е именно между Израел и Иран. Защото тези удари, които миналата седмица израелската авиация осъществи отново между прочим Крим Холмс, бяха, понеже там бяха разположени един от дрон центровете на Иран, понеже това беше един от хъбовете на Иран, които те използваха за пренос на хора и на оръжие. Тъй като Иран се опитва да сложи една шиитска шапка, включително в Сирия, над Израел. И защото споменахте в крайна сметка и Саудитска Арабия, наблюдаваме нещо изключително интересно. А знаеме стандартните съображения между израелската страна, от една страна, и арабския фактор изобщо. Но именно този Иран, който виждаме все по-силно и в Ирак, и в Сирия, прави така, че да сближава позициите на Саудитска Арабия и на Израел, за да има реално погледнато, макар и неофициални контакти, но директни такива между Тел-Авив и Риад, които се опитват да сглобят антииранска коалиция. Това, между прочим, ако добавим Египет, е една от основните цели и задачи на американската външна политика също десетилетия насам. А след Башар Асад, Русия ще преоткрие ли и Иран като един основен съюзник, не само във военно отношение, но и в енергийно отношение, защото залежите на Иран за газ, аз винаги съм го казвал тук, че са изключително сериозни. На второ място по залежи на газ. Сега само за зрителите да кажем, че в прокуратурата ще има брифинг посветен на катастрофата, отнела 6 човешки живота, заради което всъщност днес е националният траур. Започва, нека да се пренесем там. От името на прокуратурата на Република България позволете ми да изкажа съболезнования към близките на жертвите. Тук са наблюдаващия прокурор Мирослав Ангелов. Здравейте. И разследващите Иво Момчев и Таня Нацкова. Те ще ви предоставят информация в обема, в който е възможно към момента,
така, защото на дете пречи на разследването. Моля, заповядайте, прокурорът. Да. Здравейте, уважаеми журналисти. Първо, искрени съболезнования мога да поднеса на пострадалите, на близките на пострадалите в днешния ден на трал, както от името на прокуратура, така и лични съболезнования. Въпросът за пътно-транспортно происшествие, което разследваме вече малко повече от 24 часа, мога да ви кажа какво е направено до момента. Извършен е огромен обем от работа за 24 часа. Направен е оглед на пътно-транспортно происшествие, което продължи няколко часа, тъй като се изимаха много веществени доказателства, много следи от пътно-транспортно происшествие. Разпитани са, допреди половин час бяха разпитани 26 човека свидетели. Бройката им е възможно да е нараснала, тъй като в момента има разследващи, които обикалят всички болници и разпитват постъпилите за лечение. Направени са проби за алкохол на двамата водачи, на въпросните моторни превозни средства, които са контактували следствие, на което е станало пътно-транспортно происшествие. Пробите са отрицателни, това мисля, че го знаете. Мога да кажа на близките и на пострадалите, на близките на пострадалите и на самите пострадали, които са по болниците, че са взети мерки техния багаж да бъде запазен, тъй като е известно по делото, че са пътували по-голямата част от тях за чужбина, носили са пари в себе си, важни документи. Багажа е, взети са мерки да бъде непокътнат и върнат, възможно най-бързо върнат след потърсване и след доказване на правото на собственост. По делото се е иззета огромен обем от документация от фирмата. Документация, свързана с досието на автобуса от момента на закупуването му, който е нов автобус, може би на години и няколко месеца. Всичко относно неговите прегледи, технически прегледи, ремонти и оборудване. Документация, свързана с водача. Трудов договор, график за дежурства, длъжностна характеристика и още много други. Всичко това е взето. Разпитане, включително важен свидетел пред съдия. Извършени са освидетелстване на водачите, които са задвижили в леки автомобил, които, знаете, не са пострадали тежко. Изготвени са съдебно-медицински експертизи, следствие на извършени 6 аутопсии. Взети са справки за двамата водачи по КАТ за пътно-транспортни происшествия, от които е видно, че и двамата водачи имат провинения. Водачката на лек автомобил Рено има преди около 2 години тежко провинение, свързано с употреба на алкохол. А пък водача на автобуса има леки провинения, свързани във връзка с закон за движение по пътищата. Към днешна дата беше извършен разпит на водачката на МПС и беше станало ясно, че експертизата, касаеща техническата изправност на нейния автомобил, е готова. От експертизата е ясно, че лекият автомобил, който е влязъл в съприкосновение с автобуса, няма техническа неизправност. С оглед това и с оглед тежкото провинение, което имала, взех решение да след привличането и да бъде задържана за срок от 72 часа и в понеделника ще бъде внесено искане за постоянна мярка пред Софийски окръжен съд. В момента, доколкото разбирам от колегите, продължават действия по разследването. В областната дирекция има хора, които се разпитват. И тук е момента да призова гражданите, тъй като ни е известно, че имало такива, които са били преки очевидци на инцидента, да се обадят на телефон, който ще обявя след малко, тъй като е важно за всички нас да разберем истината. А истината най-лесно ще излезе, когато получиме преки непосредствени показания от свидетели, от лица, които са били преки свидетели на инцидента, т.е. автомобили, може би 2-3 автомобила, които са се движили непосредствено зад катастрофиралите две моторни превозни средства. Моля всички граждани да има смелостта да се обадят на телефон 0886-88-2531. Това е дежурен телефон, стои постоянно в мене.
Няма значение дали е нощ или ден, по всяко време може да ми се звъни. Разчитам на гражданите, които могат да помогнат. Друго, което иска да кажа, е да благодаря на всички разследващи, които може би вече 48 часа не са спали и продължават в момента да разследват. Сега мярката, която ще се гледа, ще бъде в понеделник. Не мога да ви кажа подробности за мярката. Коя зала, колко часа, това знаете, зависи от съда. Така че това е най-общо, което мога да ви кажа. Не знам сега. Така, обвинение е повдигнато за извършено престъпление по член 343, алинея 4, връзка с алинея 3, буква Б. Предложение 2, връзка с алинея 1, буква В. Връзка член 342, алинея 1 от наказателния кодекс. Причиняване на пътно-транспортно происшествие, при което са пострадали повече от 2 лица, в случая 6 лица загинали, и както и телесни повреди на други лица. Жената е на 29 години, може ли да ни кажете имената, които да дадите, не нещо повече, освен че е шофьорка на работа? Мога да ви кажа, че от Плевен на 29 години не мога да съобщавам нито имена, нито други подробности за личността на когото и да било по това дело. Само обяснението си тази дама, какво казва, след като явно техническа неизправност не е причинила от ПТП-то? Какво обяснява тя? Това не мога да ви кажа, защото е следствена тайна. За мен беше важно да разбера дали повредата, дали пътно-транспортно происшествие не се дължи на повреда, т.е. тя да няма вина за това нещо. След като няма повреда техническа в автомобила, приемам, че е бил изправен и действията и пътно-транспортно происшествие се дължи на нейни субективни действия, което е причина за точно това ПТП. А не е вече. Моля? Спътника на жената. Спътника е разпитан и би трябвало да е познат, колегата ще каже. Свободен, да. Казахте, че няма следила на алкохол, наркотици, обаче има следила. Правена е и проба за наркотици, пропуснах да ви кажа, няма наркотици също. А някакво обяснение, извинявай, някакво обяснение, защо вчера отказал медицински преглед да даде кръв на колба? Никой не е казвал, че е отказал медицински преглед. Не знам откъде знаете такова нещо. Няма такова нещо, да. А дали има някаква поне първоначална яснота от техническата експертиза, дали е възможно този лек удар между колата и автобуса да доведе фактически до обръщането на автобуса или има и последващи действия някакви от страна на шофьор на автобуса довели до това нещо? Значи, възможни са много хипотези. Този удар може и да не е толкова лек. Това е въпрос на експертиза, която ще го реши. Възможно удара да е ударил предна лява гума на автобуса, така че да го завърти надясно. И след като автобус е бил завъртан надясно, той неминуемо отишъл в канавката, каквото е да искал да направи водача на автобуса. Но всичко това са версии, които ще бъдат разгледани една след друга от автотехническата експертиза, която към момента е назначена. Версии в предна гума, в задна, в средата и така нататък. По отношение на центъра на тежестта на автомобила, ми кажете, багажа само от едната страна ли е бил? Разпределен е бил равномерно. А пътниците? От двете страни. Пътниците също. Тоест, сега да обвините причината да обвините, това, че няма техническа неизправност на нейната кола. Да, и данни събрани от огледния протокол, който по несъмнен начин сочи, че действията са точно нейни субективни действия за настъпването на пътно-транспортното происшествие. А казахте, че преди две години хваната с алкохол, шофьора на автобуса има леки провинения? Да. Колко и какви дордел може ли да... Не мога да ви кажа, не ми е известно, защото делото е голям обем информация. Имайте предвид, че не само това дело, в момента като дежурен прокурор имам още 3 дела, има още 3 смъртни случая в Софийски окръг. Така че обобщавам. Може ли да обобщавам? Това, на което се коментира масово, за това, че макар да не е от вашата сфера, ако пътниците са били с колани, които са задължителни, е би могло да има по-малко жертви и по-малко пострадали хора. Това е въпрос на техническа експертиза, аз не мога да кажа. Това ще бъде ли част от разследването? Елементарната житейска логика сочи, че действително, ако има колани, може и да е било възможно да има по-малко жертви, но експерта може пък да каже точно обратно, коланите да са ги били държали притиснати към земята. Това са хипотези, които няма как към настоящия момент, без да си обективно си изследвани всички факти и обстоятелства по делото, да се каже по недвусмислен начин. Доповядайте вие, колегата.
Не разбрах кой колега. Няма с колегата с черно. Да, аз само искам да питам. Много експерти казват, че на този участък трябва да има мантинела. В този ред на мисли ще проверявате ли и пътната агенция дали има някакви нарушения относно пътната инфраструктура? Аз, доколкото разбрах, Министерство на транспорта се е сезирало и проверява случая. Към този момент, без повече факти, аз не възнамерявам да предприема действия по надзора за законност, без да съм абсолютно сигурен във всичко. Канал 3, заповядайте. Няма ли книжката в това тежко провинение, което спомена? Ами след като е имало алкохол, и е отнемана най-вероятно книжката. Имате ли сведения колко промила показвам трейлера? Не, нямам. Нямам, не мога да ви кажа. Самата шофьорка, когато е давала обяснение, обяснявала ли с каква скорост се е движила и дали пък автомобил зад нея не я натискал, така че тя просто да се притесни и да се забие в този казано. Не бих искал да навлизам в личната сфера на страните по дело, така че не бих могъл да ви отговоря на този въпрос. Имали ли сте към хипотеза за друг участник? Ами, за сега не, възможно да излезе, но най-вероятно няма. Да, може ли да обобщим към основните версии, по които работите, след като ясна техническа неизправност на автомобила не е сред тях? Възможно да има техническа неизправност на автобуса. Експертизата обаче ще се забави, тъй като сега е готов само за автомобила. Възможно е няколко версии в зависимост от мястото на удара настъпило. Така че всичко това се преценява. Колеги, много ви благодаря на всички. Показахме ви извънредния брифинг на окръжна прокуратура. Както разбрахте, повдигнато обвинение на 29-годишна плевенчанка, която и преди е имала досег с органите на реда, ще й повдигне обвинение. Мярката за неотклонение ще бъде разгледана в понеделник. Тази жена е имала регистрация за употреба на алкохол. И най-вероятно е била отнемана книжката. Представете си за какви хора има по пътищата, които и в момента карат. Значи до края на предаването ще видим, разбира се, представител на Асоциацията на автобусните превозвачи. Той пътува към студиото на телевизията. Ние ще продължим тук с Мартин Дъбаков все пак и да разгледаме, да продължим темата с ударите в Сирия. С един друг аспект на твита, на твитърите. Доналд Туск. Европейския съюз ще стои до своите съюзници на страната на справедливостта, казва Доналд Туск. Ударите на САЩ, Франция и Великобритания показват ясно, че сирийският режим и съюзниците му Русия и Иран не могат да продължават тази човешка трагедия, поне без да платят цена. Каква според вас трябва да бъде цената, която според Доналд Туск трябва да плати Русия и Иран? Изобщо в позицията на Европейския съюз, според мен, много коректно има следния акцент. И той е насочен не толкова срещу режима на Башар Ал-Асад, колкото спрямо тези, на които той се опира. Русия и Иран. Европейския съюз де-факто казва и на режима на Ратласите, и на руския президент Владимир Путин, че те трябва да оказват по-стриктен контрол спрямо на сирийски президент, за да не се стига до такъв тип инциденти. Сега, и от тук нататък голямата тема с химическото оръжие. Сега, конкретно за казуса в Източна Гута, най-пресният, това, което се случи в Дума, все още нямаме реално погледнато група, която обективно да е стъпила и да има необходимото време, което да проведе съответните изследвания. Но от друга страна, имаме модел вече от страна на употреба на химически оръжия в тази държава. Имаме, знаеме кой е способен да го прави, кой ги е разработвал тези оръжия, кой ги е съхранявал и кой може технически да ги достави. Тоест, индиректните улики адресират към Башар Ал-Асад. Нещо повече, имаме над 70%, 70 пъти доказуемо използвано химическо оръжие. И макар най-вероятно не всичките от тези опити да са били използвани от режима на Башар Ал-Асад, защото най-вероятно химическо оръжие е попаднало и в ръцете на исламистите, особено когато сирийската държава в първите години на конфликта там бързо се разпадаше, вследствие на което, както казах, много химически оръжия най-вероятно са отишли при исламистите. Но те нямат подготовката, те нямат технологията, те нямат средствата, с които да доставят толкова много пъти на толкова различни посоки и места подобен тип вещества. Защо да нямат опит? Не е ясно, защото към исламистите се бият представители на такива
бивши дори съветски републики и ислямисти, които са били в специалните части. В смисъл, военна подготовка много сериозна има. Да не говорим за военното крило, което идва и от ветерани. Е, това ми е думата, която ми избяга от иракската армия. Но да оставим на страна това. До каква степен, високата степен на вероятност вече предопределя военните удари от тук нататък? Защото висока степен на вероятност беше термин, който се използваше по отношение на Скрипал. След това сега с сирийската газова атака, която дори в западните държави все още не е категорично ясно, може би. Все пак все още висока степен на вероятност. До кога тази висока степен на вероятност ще води до подобно рейтингово използване на ракети? Боя се, че дори в случая с Сирия става дума за това, че какъвто и конкретно казус да възникне на място, той първо бива приеман и артикулиран политически, не експертно. Тоест, независимо какво се случи, всяка една от страните, които е замесена там, ще интерпретира така, както е изгодно. Така, между прочим, бе и въобще със съществуването на ДЕШ, тъй като тази терористична организация се появи, но тя бе умело използвана от де-факто от всички държави в конфликта да си разчитат сметките помежду си, защото ДЕШ няма да надживее израело-иранското противоборство, което се случва в Сирия, и ДЕШ няма да надживее и казионното противоречие между Съединените американски щати и Русия. Няма и това между Саудитска Арабия и Иран. По-скоро тази организация бе използвана, за да могат всичките тези субекти, които съобразихме, да намерят ново средство, с което да воюват помежду си. Добре, как ще се намести в целия този геополитически пъзел Китай? Китай няма особено отношение все още спрямо ситуацията в Сирия. Но все пак, нека да видим какво направи Китай в рамките на Съвета за сигурност на ООН. Когато Съединените американски щати в началото на тази седмица подготвиха една резолюция, разбира се, руската страна наложи вето, а Китай се въздържа. Тоест, ние виждаме как Китайската народна република като че ли е по-внимателна и не иска все още експлицитно да взема страна. Оттам нататък единственото нещо, което вече се абстрахираме от конфликта в Сирия, единственото нещо, което може да притеснява Съединените американски щати, е в дългосрочен аспект да не се сглоби една коалиция между Русия и между Китай. Разбира се, това няма да стане с лека ръка, тъй като противоречията между Москва и Пхеньян и Пекин, прощавайте, са никак не малко. Между Пекин и Пхеньян грешката е вярна. Ами не смятам, че са толкова малки, защото пък общия противник сближава доста сериозно позиции. Ако погледнем азиатската част на Русия, ще видим, че там все повече се случва една миграция на китайци, която мисля, че доста влошава отношенията между Русия и Китай. Нещо повече. Тази китайска инициатива, много мащабна, между прочим, нови образ на пътя на Куприната, много притеснява Русия за това, че тя ще се превърне в... т.е. ще спре да бъде самостоятелен транзитен коридор на така или иначе съществуващите икономически потоци. Така че нека да не подценяваме бъдещите различия, които има между Китай и Русия. Има такива дори в най-екстравагантния казус, който касае вече източната част на Азия, а именно режимът в Северна Корея. Там не трябва да бъркаме по никакъв начин да считаме руската и китайската позиция за идентични. Даже там китайската е много по-диалогична. Каква е китайската? Много по-диалогична от руската. По-диалогична. Ами, китайците са единствените хора, с които Ким Чен Ун разговаря постоянно и може спокойно да подкара влака, защото той пътува само с влак. Но ако сте прав, поради каква причина тогава се построи този огромен петролопровод между Русия и Китай? Да не говорим, че казахте, че страни стои, обаче Китай и Иран в енергийно отношение започват да сближават прекалено много позициите си. Не само за ядрената енергетика, но и за... Предимно за ядрената енергетика, хайде. Никой не отрича желанието и то очевидната мощ, която Китайска народна република така или иначе събрала в себе си и която инстинктивно, това може би е рефлекса на големите, могъщите организми, се опитва да се екстраполира не само по отношение на Русия, но там имаме един също базов проблем. Това са китайско-индийските отношения. Аз, между прочим, не подозирах, че от Сирия ще стигнем до китайско-индийските отношения, но нещата са свързани. Но тук вече трябва да погледнем по-източната част на Близки изток. Това, което вече реално оригинално става Азия, където ще видим как има нещо като коалиция между Китай и Пакистан, насочена срещу Индия. Знаеме, че Индия е един от традиционните партньори на Съединените американски щати. След това, ако си свалим полезрението към Южно-Китайското море, ще видим, че това също е една от точките, които, за съжаление, може би ще имаме поводи да виждаме това, което виждат и зрителите в момента, а именно милитаризацията на Южното
китайското море, чрез което всъщност китайската държава се опитва да национализира международни новини и, казано най-пряко, да сложи ръка, да наложи тарифи и данъци на международни пътища. Така. Да погледнем все пак и ударите в Сирия през тази среща между Русия, Турция и Иран. Турция ще бъде ли един посредник между Русия и Съединените щати в този конфликт? Аз не мисля, че турската страна има доверието било на Съединените американски щати, било на Русия, за да играе подобна роля. И в допълнение на това, което казвам, ние разбрахме още преди да се случат тези бомбардировки, че всъщност Русия и Съединените американски щати не са имали нужда от такъв тип посредник, тъй като те са се чували директно на съответната червена линия. За това и може би този удар, американски удар, бил толкова прецизно координиран и преди това всички руски обекти, било военни, било чисто човешки кадрови, са били изтеглени. Сега разбира се, аз може би разбирам какво ме питате, защото се личи и днес, това го виждам в турската преса, опита на турския президент да бъде представен като човекът, който един вид е бил медиатор на американско-руските отношения. Но ще завърша с това, което всъщност започна. Той няма доверието. Да, ние виждаме, че Владимир Путин и Реджеп и Партуган, нека да сложим и Техеран в тази триада. Очевидно, че движат един формат, този в Астана. Но знаете ли, там също мнозинствата и консенсусите са много плаващи. Защото ако говорим за бъдещето на Башар Ал-Асад, виждаме, че Турция е по-скоро изолирана. Ако обаче говорим за кюрдския проблем в Асирия, виждаме, че тогава по-скоро като че Русия е изолирана. Но така или иначе, на фона на Женевския формат, този в Астана като че ли постигна с една идея повече. Но това, между прочим, е един от поводите да направим много тъжна равносметка за това, че Русия, за това, че Турция, за това, че Иран като че ли успяха да издърпат инициативата по отношение на това, което се случва в Сирия, от Европейския съюз, от Запада, хайде така да го кажем, от Запада и да успеят да налагат в по-голяма степен своята визия за това, което се случва. Добре, последен въпрос. Смятате ли, че има опасност от нова мигрантска вълна? Нещо, което предупреди Владимир Путин в първата си реакция след ударите в Сирия? Поради какви съображения трябва да стигнем до този въпрос? Виждаме, че тези удари са насочени така, че те да не сеят суматоха или да дават цивилни жертви. Като идеята е, че това е само началото. Една генерална репетиция за един сериозен сблъсък в края на април или началото на май. Ще завършим така, както започнахме с цитирането на президента на Съединените американски щати, който каза, мисията е изпълнена. Тоест, аз повече от това не смятам да правя и това съответно предполагам, че американската страна разчита Русия да го разчете именно по този начин. Добре, сега пък ще чуем французите какво казаха и как те пък видяха конфликта в Сирия, ударите. Нека ги чуем сега. Това е легитимно действие, което има за цел да сложи край на сериозното нарушение на закона. То се съдържа в точно определена цел – унищожаването на химическия капацитет на сирийския режим, за да го спре да извърши нови химически атаки и да продължи стратегията на терора срещу собствения си народ. Това действие е пропорционално и целенасочено. То не цели нито удар срещу цивилното население, а да разобеди сирийския режим да продължи престъпните си действия. Тази операция е насочена към цели, принадлежащи на нелегалната химическа програма на Сирия. Основният изследователски център на тази програма и два големи производствени обекта са засегнати. Ние не търсим конфронтация и отхвърляме всяка логика на военната ескалация. Ние с нашите съюзници гарантираме и че руснаците са предупредени предварително. Изстреляхме различни ракети по планираните цели, в тясно сътрудничество с нашите американски и британски съюзници.